Вече ще оставя думата на Стоян и той ще ни разказва за GSS. Да, CSS JavaScript, малко е по-разширено от оригинала. Добре, аз стига толкова от нея. Ми не знам, синьо първо, после червено. Те всички са политически накрая. Здравейте, аз се казвам Стоян Германов и съм програмист от малко повечето на десетилетия, от които последните 5 години се занимавам изцяло само с фронтенд. Понеже всички лекции, които до сега са ми харесвали през годините, които съм гледал, винаги има някаква закачка и затова направих тази презентация с една закачка. Закачката е в това, че преди повече от месец един мой приятел се върна от Северна Корея и ми представи няколко презентации, които него са му направили там. Така че тематично моята презентация ще прилича, надявам се, доста близко до една севернокорейска презентация. Има само две снимки, които не са от Северна Корея, останалите са, надявам се, тематично правилни. Така, колко от вас тук присъстващите се занимавате с фронтенд? Добре, значи 50 на 50 има интерес. А колко от вас с удоволствие последните 5-6 години пишат CSS? С удоволствие. Браво, гората е доста. Така, за да пристъпа към частта, която ще представи крайната цел на презентацията, трябва малко да се впуснем в историята на JavaScript и CSS през годините, за да разберем какви проблеми са се появявали, как са се решили и как не са се решили в някои отношения. Затова ще направим една малка ретроспекция на това какво представлява развитието на CSS и JavaScript. В началото всички знаем Томозаик. Основното неща, които има в една модерна за времето си страница, са тагове и няколко property, които да определят определени същности на тази страница. С времето обаче се оказва, че освен в ЦЕРН тези неща започват да се ползват за много други неща и изписването на много от пропъртитата ще стане невъзможно. Затова в малко по-късен етап се появяват стиловете. Началото доста често използвани вътре в самите тагове, но в по-късен вариант се оказва, че копирането за всеки таг е много неудобно. Затова започват да бъдат изнасени в специален таг с стилове, които да определят вече по същността на елемент, в случая по име на елемент или по клас, или по ID. Това не е нещо, което никой от вас да не знае, така че няма да се впускаме в повече подробности. Някъде в това време започва да се появява и JavaScript, първо в Netscape, после в Internet Explorer. Той взима тогавашния тренд, нещата да се пишат отново в таговете или в скрипт вътре в самия файл. Малко по-късно, когато започват нещата доста да порастват, смятат, че писането в стайл и в скрипт вътре в файловете е лоша идея и те трябва да се изнесат в отделни файлове. Още по-добрата идея е, че ако може отделната логика да бъде изнесена в отделен файл. Така. Тук има още един пример. Как е изнесен. И все по-често в хедър започваме да виждаме ето тези неща. И тук започва да се появяват първите проблеми в това, когато започва да порасва нашия проект. Тук вече проектите са големи, вече имаме хиляди редове CSS, някои дори имат хиляди редове JavaScript, това е, да кажем, края на 90-те, началото на 21 век. И се появява средния проблем. Обясняваш на някой как трябва да си зареди един файл main CSS и един меню CSS, и започваш да се чудиш кое от тях да се зареди първо. Защото въпреки, че вътре кода е един и същ, самата идея кой ще заредиш първи променя целия стил на страницата. Това също се случва и с JavaScript. Тъй като JavaScript са доста по-гъвкави от писането на нови неща в браузерите, те много бързо започват да използват модулна система, която пространството имена може да бъде капсуловано много бързо и лесно. Кой от вас помни jQuery? То все още се пише.
голямата работа на jQuery, че имаше реално само две глобални променливи. Едната беше долара, другата беше jQuery. Ако е помни, но конфликт, частта на jQuery. Това беше във времето, когато долар се използваше от всички останали известни JavaScript библиотеки, като например Motools. И ако ползвате проект, който подразбиране идва с Motools, трябва по някакъв начин долара да не се скара с вашето jQuery. И така развитието на JavaScript започна доста повече да се забързва от развитието на CSS в това отношение. Започка да се капсулират неща с появата на Node.js, нуждата от модулно писане на код, за започва да се усилва и се появяват двете първи известни имплементации. Ще ме изнете тук кода е доста така Command.js и AMD. И в малко по-късен вариант вече започва да се мисли за стандарт, който да бъде еднакъв както за Node.js, така и за така и за браузерите и се появява Xbox Script 6 писането на модули, което позволява ние самите да решаваме кога и какво да заредим от определен наш JavaScript файл. Всичко е хубаво, обаче къде остана CSS? Ами CSS остана там, както виждате, някъде горе в мой слайд съм оставил някакъв стил, който е изчупил слайдовете надолу. И няколкото основните проблеми, които в началото са замислени да бъдат основно действащо правило в CSS, започват да създават проблеми. Това все повече започва да се усеща. Два от основните проблеми са каскадинга, това не е USA, и разбира се, глобалния скоп. Тези неща в началото, най-вероятно 90-те години, не са били никакъв проблем, но проблемите започват да се увеличават в все по-голямото развитие на страниците, в добавянето на много чуж код, CSS и JavaScript, в опциите да използваш различни библиотеки. И това са основните проблеми, които има, да кажем, модерния CSS. Каскадинг, както всички знаете, стиловете се спускат отгоре надолу по дървото, дом дървото. Глобалното именно пространство, това е един от големите проблеми, които продължават да създават проблеми дори и в нови проекти, наследяемостта и браузърните разлики. Тук съм дал един пример, който миналата година на един мой колега му се случи. Сега уж всички живеем в модерните времена, в които браузърите се разбират окей, много добре, но миналогодишен нов проект, в който ние не поддържаме дори Internet Explorer, се оказа, че в Firefox, ако използвате Flex и се опитвате да направите стил за принтинг, само първата страница се принтира, всички останали страници са празни. Всички останал код работи под всички останали браузери, обаче в Firefox трябва да напишете собствен CSS специално за принт, ако искате да принтирате страницата. Не знам дали някой от вас се е сблъскал с това, дори не знам дали проблема е решен, това е в края на 2017 проблема. Така че започват да се появяват решения. Проблема обаче е, че дълго време решенията са само методологически. Какво значи методологически? Нищо вътре в самите браузери не се занимава дълго време с това да решава голяма част от проблемите, които ние изборихме. И програмистите си измислят собствени начини, които са само методология, за да решат. Това са два от основните, най-често използвани и до днес. Така. А има ли някой, който не знае какво е BMIOS CSS? Не знае. Сега ще поговорим. Няма да говорим за голяма разлика между двете. BEM е особен вид методология, с която може да наименувате вашите класове в проекта си, за да не се получи или поне отчасти да се избегне колизия. Тъй като колизията е дълго време голям проблем в писането на големи дългосрочни проекти. Там правилата може да погледнете в интернет как се наименува, след малко ще покажа в следващия слайд проблема на това нещо. Но този подход като цяло не решава основните проблеми. Частично решава проблема с колизията, но наследяемостта не може да бъде избегната. Така, какви са другите проблеми? Сега ще ви покажа един от проблемите, които се случват с BEM подхода.
Ако някой е виждал BEM как се пише, ето това представлява BEM. Това е основната спецификация. Има един момент, в който името на вашия клас започва става неимоверно голям и започва да заприлича на хорото в Рилските езера. Какъв проблем, освен този, че не заобикаля каскадинка, има... Ами в един проект, в който ние започваме да ползваме, примерно, нова библиотека, която идва с собствен JavaScript и CSS, ние започваме да имаме проблем с създаването на нови имена. Другия проблем е, че ако работим в няколко проекта едновременно и започваме, да кажем, една седмица сме тук, две седмици някъде друга, и започваме да имаме проблем какво сме наименовали, как сме го наименовали, ако започнем да идват нови фронтенди при нас, от известно време ще имаме доста големи проблеми да ги научим. Аз има и фронтенд програмисти, които като цяло не може да ги научи да пишат качествен BEM. Това много е субективна работа. Затова като цяло BEM и OS CSS са решения добри в един колектив, който се познава, работи от дълго време. И въпреки всичко, проблемите, които създава CSS, не могат да бъдат избегнати. И въпреки тия методологични решения, през годините има и други решения, които къде е по-добре и по-зле, се опитват да решат проблема. Сега, някои от слайдовете ще бъдат снимка на Can I Use, за да можем да видим докъде стигна. През годините се появи едно решение, Sculpted CSS, което, за съжаление, само че се поддържаше само от Firefox. А като направихме една оценка снимка, се оказа, че и Firefox вече не го поддържа. Това беше добро решение, в което ти можеш да си направиш по някакъв начин капсулован CSS, но всичките останали браузери, освен Firefox, както виждаме вече и те, решиха, че не е много добра идея да го ползват. Следващото решение, което се появи малко по-късно, беше Shadow DOM. Shadow DOM е доста добро решение и въпреки, че все още няма добра поддръжка, има позивни, че това ще се случи. В момента основният проблем, между прочим, нито е Chrome, нито Firefox. Ако изобщо изключим, че някой ще пише на Interact Explorer Edge, основният проблем е Safari, тъй като те не имплементират все още всички фичери, които трябва да има, за да направите едно пълноценно. Тук долу в ляво съм написал най-известно нещо, което ползва Shadow DOM. Това е полимер, който с помощта на Polyfill се справи с проблемите с останалите браузери. Проблема при този фреймворк е, че въпреки, че е голям, добре поддържан, няма добро, много широко комьюнити. Кой от вас изобщо е писал нещо на полимер? Браво. В продакшн? Добре. А както виждате, все пак има двама души, които са писали това нещо. И най-вероятно в бъдеще, ако се одобрят всичките неща, които ще влезат, тъй като в версия 0 на Shadow DOM, нещата са доста още по-зле поддържани, ще има възможност да се пише. Следващото решение, което може би е най-скорошното, макар че е почти същото като Shadow DOM, Custom Elements. Някой от вас знае ли какво е Custom Elements? Custom Elements е нова спецификация, с която ви може да създавате собствени елементи, да се държат по собствен начин и към тях да закачате стилове и JavaScript. Поддръжката му за по-малко от 3 години се увеличи много и тя достигна до Shadow DOM възможностите, тъй като не знам дали знаете, в момента последната версия на GitHub е написана почти изцяло на това нещо. Това е голямото комьюнити, което поддържа. Но както Shadow DOM, не мога да дам пример за много компании или групи, които се занимават с развитието на това нещо. Тъй като в момента GitHub, нали, е придобит Microsoft, имаме голямо очакване и тук да се появи поддръжка. Надяваме се, ако имат влияние по един с друг. Така. Всички тия решения са окей, но може би последните две ще бъдат напълно приложими не по-рано от 2 години. Поне това е моето виждане. Какво ще правим и какво може да правим през това време, за да решим основните проблеми на CSS? Така. CSS модули. Някой чувал ли за CSS модули? Добре. CSS модулите са едно елегантно решение, в особено света на писането на компонентно развитие на страница. И това е начин, с който ние определен парче CSS, SAS или LESS код преди компилацията може да добавим в нашия елемент
да не се грижим за това дали ще има именна колизия в глобалните имена. Тук примерът е така доста, как да кажа, тривиален. А другото е, че успява до някъде с едни врътки да премахне каскадинга. Тук долу в презентацията, после като я споделя, има няколко примера за добре поддържани с голямо комьюнити решения на CSS модули. И те до някъде решават всичките проблеми, които в момента изборихме. Тоест каскадинга е решен, глобалният скоп е решен, всички неща. И на пръв поглед би трябвало вече всичко да ни е окей. Така че, за какво изобщо трябва да продължаваме цялата тази лекция? Ти имаме си всичко. Решенията са окей. Обаче идва следния проблем. Проблема е, че модерния уеб започва все повече да се интересува от писане на компоненти. А писането на компоненти в много голяма част от себе си е зависимост от това, че ти искаш по всякакъв начин модерния си компонент да го пакетираш и той динамично да подменя цялото си съдържание, което ти пожелаеш. Докато предишния пример, в compile time можеш да добавиш нещата, но в runtime нямаш никакъв контрол. Затова преди няколко години се появяват множество решения, които слагат CSS вътре директно в JavaScript. Така, какви са плюсовете спрямо предишните примери на CSS и JavaScript? Много удобен синтакс. Няма нужда да поддържате отделни файлове. Почти всички имплементации, които тук има на... Нека да отворим една страница направо. Значи това е една GitHub страница, която е успяла до някъде да събере по-голяма част от известните решения в CSS и JS. Така, започвате да пишете нещата си директно в собствения си компонент, като основното нещо, което трябва да знаете как се пише, е JSON. Нещата приличат по начина, по който се пише един нормален JSON. Поддържа, според вашите желания, пълно и частично кеширане. Почти всички имплементации. Аз заедно съм разгледал всичките 50 възможни CSS и JS. Генериране на класове в runtime. Тоест, идеята в предишните модули е, че той ви създава определени класове и внася или в дома, или като файл, но вие нямате пълен контрол над тях. А все по-често се случва да получите конфигурации, анимации или други такива визуализации, които ще дойдат от сървъра и вие трябва да ги визуализирате. Тук директно ви се позволява в runtime да създавате класове, да ги унищожавате или да ги модифицирате. Тук другото нещо, което е много удобно, е, че може по съвсем друг начин да си систематизирате кода, който на вас ви е удобен, под формата на правила. Малко по-късно ще погледнем някои такива примери. Може да се композират класове в един елемент. Това значи, че множество неща от различни класове да бъдат взети и да се композират в един клас за един елемент. Така, както вече казах, динамично може да се променят данни в вашия дизайн и CSS директно от сървъра или директно от компонента по някаква причина. Така. Тъй като има множество имплементации, но аз съм работил в продакшен само с тази имплементация, ще разгледаме версията на CSS и JS, която се казва GSS. По-специално аз я използвам в писане на React, но няма никакъв проблем да се използва и в други неща. Какво представлява този файл? Той е много пригоден, след малко би трябвало да погледнем някой друг директно на страницата. Идеята е, че вие имате възможност да инжектирате вашия компонент с определен вид стилове, като едновременно с това вие поддържате възможността за подаване на пропове директно от компонента, от парент компонента или от сървъра по някакъв начин. Ако забелязвате, синтаксиса е едно към едно JSON. Нямате никакви неща по-различни. Имате си писане на масиви, на функции. Може да разделите кода си на такъв, който глобално да се зарежда, да се вижда и такъв, който да се вижда на локално ниво само на компонента. По никакъв начин да няма колизия с останалите. Другото нещо е, че няма нужда като в BEM да мислите в моя компонент сега как да кръстя парента на този компонент. Аз мога да си го кръста просто контейнер.
и във всеки ваш отделен компонент, просто той ще се казва контейнер, ред контейнер, дър, което в един момент почва да извършват познанията на какъвто да било език, за да си късите нещата. Така, като цяло има една странност на JSS, която трябва да се знае допълнително. Всеки път, когато извиквате функцията, която да ви създаде за отделен компонент ваш стил, тя инсъртва в дома един стайл таг горе в хедера. И сега има и моменти, в които хората не искат да имат 30. Така че това е добре да се знае. Че всеки път имате ли компонент, който екстендва или създава собствен JSS файл, горе в хедера динамично се създава един за всеки от тях стайл. Както виждате, имената се кръщават директно от системата, няма начин нито да сбъркате. Вие им трябва да мислите за нормалното име, което за вас е говоримо. Няма нужда да създавате спецификация подобна на BEM. И тъй като... Нека направо отидем на сайта. Това е сайта официалния на CSS. Има множество модули. Това е голямото удобство на по-голямата част от CSS и JS опциите, че вие можете много често някой друг да е решил проблем, който вие се натъквате. Модулите са няколко, с които може, примерно, да екстенднете property от други класове. Само секунда, че тази резолюция е малко странна. Ето, забележете, имате клас, който тук директно вместо да наследявате и двата класа във вашия елемент, вие директно може да вземете само пропъртитата им. Може да композирате, ако случайно все пак ползвате външни библиотеки. Ето тук има един пример, ако примерно ползвате неща като Bootstrap, по същия начин може да си вземете вашите неща и вътре в самия клас, нека да ви му дадох какво е превюто, да се добавят ето долу класовете от библиотеката, която сте избрали. Дава ви абсолютно пълна свобода. Въпреки че в повечето примери, които в момента виждаме, се използват наименованията на пропъртитата в CSS като camel case, вие спокойно можете да ги използвате както ги използвате в CSS с черти, само трябва да го направите като string. Тоест слагате си кавичките и си изписвате името на пропъртитата по съвсем нормален начин. Тоест дава ви се пълна свобода да пишете Pure CSS, както е в Vanilla в JavaScript, да си го пишете като нормален CSS и да използвате и двете заедно. Аз ще оставя няколко линка после в презентацията, за да разглеждате какви са модулярните неща. Така, префикси. Така. Това са две от връзките, които аз използвах за отправни, когато започнах да се занимавам с това нещо. Първото е една презентация, която още преди година и половина показа възможностите на това да се използва CSS директно в JavaScript. А другото е, една група е направила така доста добра спецификация между това, кои са най-известните в момента за времето си имплементации на това и какви са тяхните плюсови и минуси, кой е по-бърз, защо е по-бърз в определени, за да можете да имате отправна точка за това, ако решите да занимавате с това нещо, кое е правилното решение за вашия проект, нов или стар. Ами така, това е моята презентация, кратка, ще има повече въпроси и почивка, но то няма кой знае какво. Така че, ако има въпроси, ето и тук ми се е счупил стила, както виждате, не съм използвал JSS. Имате ли въпроси? Аз имам въпрос. Беше ли разбираема, тъй като не съм правил 4 години презентацията за вас? А дали беше полезна? Да. Аз имам въпрос. Добре. Имаш ли покана за посещение в Северна Корея от Ким или предвиждаш бъдеще да се случи? Ами аз предпочитам първо да посетя Куба.
Ако това нямам покана от него, нито от някое официално лице, я смятам първо да посетя Куба, ако остане времето на мина на връщане. Значи всичко е ясно, толкова е била добра презентацията, че нямам думи. Ами след края на конференцията ще пратя линк към презентацията. Един от линковете, втория, е този. Той е доста добра отправна точка за това да решите коя от най-известните имплементации, по какъв начин е по-бърза, по-бавна, какво изпълнява. С него може да се вижда какви могат да бъдат и възможности проблеми, въпреки че някои от тях, например, са доста бързи. Има проблеми, за които трябва да се знае, т.е. трябва да се мисли по определен начин, когато се създава приложението. Ми няма никакъв проблем, дам пример. А значи всичко, което имате в нормалния CSS, го имате като опция за вашия компонент и писане на това отношение. Няма никаква разлика в начина на писане. Единственият проблем, който може да имате е с редакторите, тъй като които са свикнали да имат добра поддръжка на подсказване какво има като пропартита, моите колеги, които ползват Atom, не се справят добре. Т.е. като се опиташ да напишеш това и след това като е JSON, той казва не знам какво има като property. Т.е. ако не знаете добре CSS всичките му възможни property, да може да имате проблем. WebStorm в момента се справя доста добре, но и той има път да извърви в тази посока. Иначе. Не знам, аз не съм, значи виждал съм Sublime, WebStorm и Atom. Това са трите редактора, на които съм го ползвал и WebStorm се държи най-добре в момента на това отношение. Въпреки че наистина ако знаете CSS, няма да имате сериозни проблеми. Другото е имплементация, че по-голяма част от решенията, включително и JSS, имат възможност да ги използвате в почти всички в момента известни компонентно базирани фреймворци, но и не само, може и по някакъв начин да използвате някой, който да замени примерно jQuery с нещо подобно. Но нещата, просто всеки от тези решения, които са дадени, те са в момента над 50, трябва да бъде погледнато дали е, как да кажа, вашия частен случай, дали може да го покрие. Ако нямате въпроси, нека почиваме по-дълго.